най-много титли. Mozak pored kompa i nezdrava klopa, za slabiće uvek svuda jeftino ga dopa. Grobe Larko razminava jedina! Sloba, Evropa nas čeka, frižider ko apoteka, ima leba i kečapa, može mirno da se spava, na tebe u tenis, u gaćama pauk, iz pazara original Levis, sloboda je bauk. Obrali smo Bostan. Много добре да става нов! И карани, отлично! Си е марка 31, титли най-титулован някой в България. Така че ЦСКА ще го има. Трябва те заради това, те 3 звезди заради това ще остава. Svima nam je svima siva perspektiva. Детето ми тупка всеки път, когато ЦСКА играят и съм на стадиона и се моля да ме викне само и да покажа какво съм способен пред тази публика, защото това за мен е най-добрата публика. Аз съм свидетел на невероятни неща, които са правили и за мен ЦСКА е семейство. Искам да съм част от това семейство.